Това ще е първия влог, надявам се, от серия такива, за това как ние се справяме с живота на село. Това е нашето местенце и гледката. Тук днес дойдохме да окосим, понеже ще косим. Ей сме в сезона на глухарчето. Понабрахме малко глухарчета. Ето, си направим някакви неща. Полезни. Глухарчето е много полезно за хипър много работи. И вече поляхме фиданките. Ще следва да направя от коприва и лепка компостен чай, май се казваше, не знам. И така, тук сме си набрали глухарче. Това ще си го вземем. Аз се вземем с копривата. Още малко глухарчета. Не са малко, де. Като за нас си е напълно достатъчно. Сега ще взема да го обера, докато си почивам от копането. Иначе в момента копая, за да посадя грах. И в момента, в който се окоси, ще се посадят и другите неща. Предвидели сме боб, тиква и царевица, които в момента са на расът. Така. Турбичката си оставих някъде нагоре, затова сега ще ги сложа тук в моето елече. Тук също набелязах и една коприва. Ще си наберем за чорбичка. А иначе, това, което копая, тук сме си посадили земна ябълка. Тук в момента разкопавам за граха. Няма много време, така че каквото успеем, днес ще свършим. И ето тук е косената трева. Започнах да слагам отгоре върху браздите, за да може да се задържа влагата. И ще видим какво ще стане. Тук сме посадили тиквички. Един ред само и другото всичкото останало е боб. Градински фасул. И следващия път, като дойдем, е това пространство, което сме окосили. Също ще го обработим. Надявам се фрезата да тръгне. А преди някъде около Великден посадихме тези фиданки. Тази се развива най-добре. Имаме ябълка. Имаме още една ябълка. Гледахме от всички да вземем по две, така че ябълка, слива и бадем. С бадема е някакъв експеримент, ще видим какво ще се получи. Та така, за днес толкова косене, малко копаене, поляхме и ето тук Алекс си говори с баща си. Но ние трябва да побързаме, ще имаме само 10 минути. Тук има коприва, лепка и глухарче. Това се залива с вода. Една година ферментира, до година се използва за заливане на реколтата, така да се каже. Всичко това, което сме посяли. За 10 минути това успях да свърша. Днеска беше само с лопата. След малко с мотичка. Покрихме. Така да аз покрих, пък Иво косеше. Покрих тия неща с тия бразди с трева. И време е да тръгваме. Имаме други задачи. Това свършихме за днеска. Доволни сме. Не е прекрасно, не е идеално, не е всичко. Ама върши работа. Взимаме се глухарчетата и инструментите, заключваме. Поемаме. Браво, баш майсторе! Степенихте певата, колко бързо се върви. Да. Дойдохме година беше страшно, мака само да стигнем до къщата, вече Ето, компостният чай е готов. Аз качваме инструментите нагоре, ти си вземи буклука. Да. Ето, имаме си пътечка. Ще си вземем тримера, че трябва да косим и на друго място. Ето, днеска гледката е супер. Няма никаква мъгла.
Сега трябва да отидем. Ей, там среща. Не успяхме да посадим грахчето днес. Така че трябва да го направим на разсъд. Ау! Децата са помогнали. Да. Ето ги грахчетата.